Коста хора, това ще е един бърз клип на CS, защото ми се разцъка. Така, май цъкам CS. Що не заснем CS? Ко пречи? Добре. Сега искаме да отидем тук след нашите. Супер. Bruce Lee is here. What, кой го написати? Бе, Брус Ли. Бил той Брус Ли. Ще му дам аз на него Брус Ли. Ще ви е май много скучно. Голямо Брус Ли. Зато и хедшот веднага. Ако нещо геймър. Опа. Тук има парашут, ама аз не го използвам. Така, извинете, че не говорих. Се трябва да го килнем. Ето аз, моя го килна. Аз трябва го... така. Не. Точно килни с ножка. Хора. Аж тук снем ли бе? Не, оф. Паднах. Нищо. Ого, компания. Малко хетки. Ако се чуете защо се пиша CSS Player, не ми се занимаваше да се променям името. О, тоско. Вие видяхте ли го тос? Аз не. Можете да написвате в коментарите. Опа. Можете да написвате в коментарите на какво искате да снимам. Защото аз не само CS имам, аз имам Майнкрафт. Мога на Майнкрафт да снимам. Пак двама килнах тук. Аз мога и на Майнкрафт да снимам. Сигурно втория ми клип ще е на Майнкрафт. Не втория ми клип, то сигурно ми 20-тия клип. Ама втория ми клип от компа. Защото аз снимам сега в момента на компа. Ще е Майнкрафт. Уа! Ей, там има човек. И надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така. Subscribe, please. Ако не е така, можете просто... Не давайте... Ако ви харесва клипа, дайте ръчичка нагоре. Сега дали ще убием? Не. Така, това беше за клипа. И бай-бай.